Гледайте това. Снимаш още. Гледайте го, защото изобщо не е важно. А вие харесвате неща, които не са важни. Най-неважните неща са тук. Джордж зададе най-тъпите въпроси, аз отговорих по най-смутания начин. Това, което всичко казахме, няма никакво значение. Първите 15 минути дори не си ги спомням. А нататък нямат значение. Така че, ако наистина искате, нямате какво да правите, гледайте в стената. Това е истината. With a message from Magda. Okay, so this is recording. Hello, everybody, and welcome to the new podcast. Колко си българин? Вау, на английски ли започва? Аз и Флаш тук що дърнахме по една... Не, сега, какво правихме? Пихме една бира и Пихме една биричка тук, малко да се подсъдим, малко да се успокоиме, защото имахме тежък ден. Но до мене е великият музикант, творец, писател, учен и най-важно комик, Флаш. Сега. Ще има ли тук фанфари? Ако мога пусна една светкавица, да Да, ако се занимаваш с едитинг. Значи Кости казва, представи, почна нали, пак да рифва с някакви неща, които не са истина. И почна ме дразни от самото начало. И ти започваш така. Да. Какво само комплименти казах? Хубави неща. Да, между другото, да. Добре, аз съм нов в този подкаст, колко си българин, но аз съм най-малко българин, между другото. Така че очаквам въпросите с нетърпение. Така. С нетърпение. Сега не, въпросите са леки такива, много така. Просто първо искам малко да разкажеш ти откъде си, какво правиш, от кога реши да се занимаваш с творчество и защо. И не ми пука, also I don't give a fuck. Да, между другото. Аз това си мисля, трябва ли да се гледаме или да гледаме камерата? Мога да гледаш камерата, мога да гледаш всичко. Мога да гледам всичко. Аз не искам никой да гледам. И като цяло си мисля, че никой няма го гледа. Никой не му е интересно. Поне 20 души могат го гледат. Чай се, не говорим едновременно. Най-мала за подкасти. 20 души са много. 20 души ще гледат поне до първите 20 секунди. Да. И са такива, fuck that shit. That was horrible. That was horrible. Значи, подкаст се казва колко си българин, започва с Hello everybody. Okay, fuck off. Това е идеята, защото за мен смешното е, аз къв съм. Аз не съм българин и аз до една степен. Затова, че аз за какво аз си позволявам да те питам тебе, колко си българин. Да. Какъв беше въпрос? Пазарджик си? Къде си, да. Какво правиш? Как си? Много въпроси зададе. Аз съм... Казвам се Димитър Балбанов. Сингъл съм на 37 години. Търся жена за насъмени начала. Много ясно. Ти колко деца искаш да имаш? Не знам дали искам да имам деца, между другото. Що? Не си българин? Или сега ще видим? Българин съм, обаче понякога искам, понякога не искам, защото хем искам, защото е фън. В смисъл, ако си гледал котка, примерно, или куче, къде гледаш как са малки, как се развиват, как стават все по-големи и учат за света, е супер интересно и си кажеш, вау, вече възрастно същество, знае неща. Да. И ще е готино с дете. Обаче после примерно отиваш в автобуса и до те има деца, те са две, едното пищи, другото скача, едното изпуска, едното просто издава звуци и си кажеш, окей, това колко време мога да го търпя? Да. Аз знам, че е мое и ще трябва да го обичам, обаче все пак нали до някъде. Значи без деца, окей. Въпросът да. Някой ще се интересува ли с какво се занимаваме? Сигурно, това стендъп комедия от 11 години. 11 години. 11 години. Станаха 11 години, между другото са 11 години, на 2 февруари ми беше. Правил съм 2 години преди тия 11 години, веднъж, обаче не беше на стендъп сцена. Беше на състезание по брейк и хип-хоп и познах организатора и казах да направя стендъп. Той казах, да, защо не? И аз никога не бях правил, бях супер нервен, не знаех какво правя. Пих бира, после пих кафе, и тотално се умеших. И му представиха, сега един човек ще каже ни много интересни неща и аз говорех, смяха се хората, шегите бяха някакви супер странни, наполовината се смяха, наполовината не, обаче имаше един човек, който така през цялото What the fuck is и беше такъв, защо този говори на микрофона, защо ме интересува за българските имена, как звучат, какво се случва тук, аз съм дошъл на хип-хоп състезания. Но 2 години след това вече ми беше, как се казва, Първият реален път беше в Студио 5, който сега е Singles. На 2 февруари и сега какво сме? Сега сме 20 и някой февруари. Да. Са 11 години и няколко, и 2 седмици. Много яко. Трябва празнуваш, трябваше да направиш юбилей нещо. Мислях си, да. Нещо така... Трябва да направя юбилей. The Jubilee Show. Друго, което хората вероятно искат да знаят за мен. Ужасно.
просто си представям как Кубрат го гледа и затова ми е готви. Защо не би си бил чеки? Аз бих си бил чеки. Аз затова го правя това място, това нещо, после с AI да правя порнография с различните комици, да имам колкото може повече футидж. Много яко. Готино, 11 години ти си ветеран, български ветеран, наистински ветеран в комедията. Браво. Ставаш ли си? Не. Не мога повярвам чак. И аз не мога повярвам. 11 години са минали, брат, майката. 11 години са минали. Между другото, да, аз мисля, че в България сигурно от 15 години стендъп. Да. Така че не знам колко ветеран. Значи ти си един от първите. Ти си така... Не съм един от първите, но съм от първите 20. Може от първите, които вече знаят, че какво е стендъп. Да, а не излизаш и кажеш вицовете на Делос. Не излизаш такъв, знаете, работи в кол-център. Много живота си. Много е тъпо в кол-център, колежка ти каже, искаш ли кафе. И никой не иска да ме чука в кол-центъра. Ти представяш ли си в кол-център да работиш? Аз съм работил в кол-център. Исках самоубия. Как се обаждаше там? Обаждаш се с... беше такова cold calling. Да. И се обаждаш и трябва да кажеш на един цял абзац. Да. И ти вече свикваш и хората, в смисъл, тебе като се обади някой и каже, здравейте, искаме да ви продадем нещо или да поканим на някой събитие или каквото и да е. Ти вече скъвнем да си затваряш. Да. Затова свикваш, на 10-тия път свикваш и колкото по-бързо го кажеш, толкова по-ме е трудно на тях да прекъснат. Да. И стигаш до такъв момент, който повтаряш един абзац, примерно стотици пъти. И след работния ден не знаеш кой си. Просто такъв вървя по улицата и такъв. Не знам какво се случва, не знам кой съм, разбираш. Просто не знам кой съм. Просто се чувствам все едно. Окей, може би, ако прося, ще е по-малко гадно. По-малко гадно. Ако просто застана на парче картон и да пиша дайте каквото можете. Какво ти искате? Това си ти, ако някога получиш някаква деменция стара, нещо полудееш и ходиш по улиците и вместо комедията си разказваш това, което си казва в кол-центъра, така. Здравейте! На български ли беше? На български. Jesus Christ. Това е още по-трудно. Не, ти си Anyway, защото аз български... Колко си българин? Сега въпросът е колко си българин. Ти откъде си? Кърджали. Това е в България. В България. Okay. Южна България. Южна България в момента в Кърджали е топло. Как така Южна България? Ние сме в дясно и в ляво. В смисъл, София няма смисъл. А като гледаш на картата, България има дясно и ляво. Не, има горе и долу също така. Има и долу. Представи си стара планина, която пресича България крайна в последата. И под Стара планина е Пловдив, под Пловдив е Хасково и под Хасково е Кърджали. Значи вие сте дъното на България. Ние сме дъното на България, но началото на Турция. Началото на Турция. Това е яко вече. Аз не обичам Турция. Турция и Гърция са много близо. Значи има плюсове. И съм ходил до Бяло море и така за 2 часа. Да, аз искам да до Бяло море. Да, и не е бяло. Както и черното не е черно. Какво да правиш? Ама е Бяло море и такъв, аз съм на Бяло море кучки. Да, ама чакай сега. Значи, той за град ли се води? Fuck off. За град се води. За град се води. Колко небостъргача има? Вау, небостъргачи не знам. Не знаеш, не си по-малко от един. Защото другите хора идват тук, вика, аз съм Кюстендил, това е град, викам, какъв град бе? Какъв град е? Because София е само град за мен. Аз мисля, че Кърджали от малките градове е един от градовете, които се развива. Развива се, да, защото е близо до Турция. Може би да, и защото има много села наоколо и хората от селата отиват в Кърджали, сега отиват, както ние от Кърджали, от малките градове отиваме в София, както другите. И за тях това е Ню Йорк, разбираш. И затова се развива, хората инвестират в строителство и и сега си построите първия небостъргач. Сега го строим. Да. Сега още сме 4-ти етаж. Окей, защото аз имам някаква теория на колко българи има като класация. Класацията е примерно кофаджи, те, които ходят по кофите. Нормален българин, селянин, селски кофаджия, жълтопаветник и боянски нови пари. И ние гледаме ти някъде в тази сфера, къде ще си. Аз съм, гледам, че си с тен. Това много ли на плаж ходиш? От Южна България. Вие от Южна България имате тен. Имаме тен. Аз бях в Бургас и наистина имаше много хора с тенове там. С тенове. Тенове правилното ли е множество число? Не знам как е на български. Тенища. Не е правилно. Не тенища сигурност не. Тенове. Как е тен на български? Да се очерниш? Тен, да. Обаче дали в множествено число не знам, никой не съм го чувал някой да го използва. Затова ми беше странно. Имам тен, по принцип баща ми е мургав и майка ми е мургава и обикновено хората са привличат. При мен не ме привличат мургави жени. Привличат ме бели жени. И аз обичам бели жени. Да, и белите жени харесват мургави мъже. Не знам защо е така. Tall, dark and handsome, да. Обаче нашите два, и майка ми и баща ми са мургави и си кали факите. Да. Харесваме се, нека се зададем мургави деца. Но сестра ми не е мургава. Това е много странно. Това е много гадно за теб. Не мога да ходиш на избеляване или нещо. Аз харесвам. Аз харесвам такъв. Какъвто си. Born this way. Средно изпечен. И добре, и с кой е известен твоя град? Градът е известен, че има турци в града. С това е известен. Само за това ли е известен? Не, между другото. Това е известен като
как да кажа, сега политически некоректно известен, че има турци, но ако гледаш генерално, е известен с много природни забележителности, защото там са минали траки и други такива древни народи и са оставили всякакви такива, примерно пред Перикона там, който е древен град. Древен град и в смисъл, винаги нали, замъците са строени на върховете на някакви хълмове. И има замък, остатък от замък и надолу е цял град. И то е супер огромно и се копае примерно 20 години и има още примерно 200 години да се копае. Аз съм работил там, между другото. Ти си копал? Не копах. Аз бях помощник геодезист. Именяр? Именяр, не, забранено. Обаче бях помощник геодезист. И което звучи супер елитно, обаче знаеш какво е? Геодезистът е той, дето гледа през едно нещо и прави някакви измервания и ти държиш една голяма пръчка, ми ще се казваш лата. И той според нея. Да. Аз съм ги виждал те, много ме съмняват. Обаче, после в подножието на хълма намериха църква. Сега, не мога да кажа как разбират, че е църква, защото той е просто разкопки. В смисъл, естествено, че е църква. Виж, тук, смисъл, как да разбират? Просто виждат камъни, как това е църква. И църквата има такива гробове, обаче гробовете преди не са били с ковчези, ами с камъни така са ги ограждали, отгоре имат камени плочи. И махат каменните плочи и виждат вътре човек, който е погребен, в каква поза е погребен, има ли примерно такива, най-често е тази поза. Най-често какъв репрезент и умира, И дали има примерно бронзови убийци, някакви такива неща. И мен повишиха или не знам какво беше. Просто нямаше кой друг. И аз, което правих, тъй като намерят гроб, аз го взимах. Аз го взимах. Взимаше гроба. Взимах го гроба и вкъщи. Взимах един голям лист, имаше една така папка с листове, това за документация, примерно остане в някакъв музей. Аз съм на 18 години, въобще не съм... Въобще не те е без за музей, ти искаш да без. Аз не съм, как да кажа, не съм учил за това нищо. Обаче, примерно, трябваше да нарисувам гроба, като супер много го измерваш от всички страни, така че да стане 1:10 или там колкото беше, ама идеално, в идеални пропорции. И открих, че не трябва толкова да рисуваш, колкото ако измериш от всички ъгли всичко и просто го пренесеш към 1:10, го правиш горе-долу също. После махат общите работници, махат тия плочи, камени плочи, виждаш скелета. С пръчки, с четчици, такова пръчки. И аз имам, с пръчки сета. И аз имам четка, аз съм такъв геодезист, археолог. С четка аз таковам костите, рисувам после костите, рисувам позата, рисувам, ако има такова, примерно, бронзови убийци, как разбираш, че са бронзови? Те стават зелени, примерно, като колко си години. И рисуваш ги, правиш една стрелка. И това отива в музея, брат. Вместо някой да го снима, просто някакъв 18 годишен тип, откъде че ли го рисува. И такъв, не знам дали някой ще го такова. Но това работих. И то се работеше примерно 2 месеца, защото държавата не го спонсорира. Това идваше примерно от Мотофо или от нещо такова. Не, някаква... От Мотофо е? Да, бе, някаква фирма просто някаква го спонсорира и има пари примерно за 2 месеца в годината да купаят и това е работа. Че копаме. 2 месеца и ти работиш от 6 сутринта до 2 на обяд, ще става супер жега и ще умреш. Интересна работа. И други такива много природни забележителности има около Кърджали. Мисля, ако отидеш там на почивка, примерно има 20 неща, които на няколко километра мога да видиш. И за един ден мога да видиш супер много неща. И от тази гледна точка, ако си турист, много се изкефиш. Да, но има много турци. Има много турци, това е известен по принцип. Това искам да кажа. Да. Има ли турска храна там? Има ли? Има турска храна, да. Вкусна ли е? Как е храната там? Да. Готвите, имате печки, интернет има важен. вода, такива неща. Добре, значи това... Шо ми играта е имало. Не, е много интересно. Аз не знаех, че си работил такива работи. Аз мислех, че ти си много странни неща, аз те виждам като човек, примерно, който, не знам, в секс-шоп те виждам тебе. Примерно, да зареждаш дилдата. Аз съм в секс-шоп, забелязал ли си? Ако минаш покрай секс-шоп и виждаш кой работи отвън, излиза да пуши цигара, винаги е най-странната маска с 50 пирсинга, с най-къста коса, с 7 цвята. Знам я точно. Травмирана от баща си от 7 годишна. Винаги са такива. Никой не работи някакъв човек, който е някакъв нормален, с вратовръзка. Такъв добър ден, как искате да свършите днес? Как искате? Това е много яко. Как искате да свършите днес? Как искате да свършите днес? Представям ви тази изкуствена вагина. Изцяло от гума и силикон. Ти купувал ли си така изкуствена вагина? Не, между другото, защото мисля, че това ще е дъното. Ако си вземеш изкуствена вагина, се кажеш, окей, до тук с жените. Какво било? Да. Защото ако жена влезе у вас и вие в изкуствена вагина,
никой не почне да се върне, брат. Аз взех една, която пречена като бутилка от шампуан. Да, аз... И го отваряш, има някакви ръбове и така. Да, от някъде ми попадна. Мисля, нещо комедийно гледах и имаше такова, да. Не знаеш, това е изкуствена варена, мислех, че е някаква като бутилка за вода, нещо. Да пиеш от нея. Тя става като бутилка вода, ако не го изчистиш. Добре, как чукаш това? То е цилиндър просто. Не, слагаш на... Или ти отгоре, или ти го чукаш? така отгоре го чукаш и го изплюваш се, плюеш. И го чукаш така. Да. Аз ставаше, защото... Защо не го оставиш на масата да си представиш, че е жена и да го чукаш? Не знам. Аз има едно, което може да си сложиш и на таблета. Твърде много усилия. Да, може да си сложиш на таблета и да чукаш таблета ти така и да гледаш порно едновременно. И това е дъното, брат. Ако си вземеш такова е дъно. Не, по-хубаво е за пишката ти, принципно, ако не чукаш. Защото чеките се окаха много вредни за тебе, ако си правиш злобарки. Какво значи злобарка? Злобарка, като много яко си фанеш главата на пешката и така си дънкаш. И някой от нас може би си правим злобарки. Ти как си? What's your masturbation technique? Използвам ръка. Ръка? С движение нагоре-надолу. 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 Не си фащаш главичката. Не я хващам, не. Така започнах на 11. Да, не, аз обаче, така и не спрях. После техниката продължи, да. Аз бях твърде дебел. Уиски има такъв бит, дето започва така и после гледа поднос цяло така, oh, that's genius! И аз някъде на 15, като ми порасна пениса и бях такъв, oh, fuck yeah! Защото иначе като си малък, ти няма какво, цялата ти ръка не стига. Ти си на 11, тя е толкова пишка. Обаче после пораства и си такъв, цяла ръка! Да. Защото първо има етап, в който просто я хващаш, обаче той отгоре-отдолу, той е цялото. Да. И просто няма как. Няма да горе, обаче сега, нали, такъв, сега има луфт от 2 см. Аз затова търся жени с малки ръце. Всички мъже, това е моята теория. Това си мисля. Стоя в метрото. Гледам една двойка, мъж и жена, едри огромни, двамата. Жената е огромна. Такива ръце има. Да. И това, което съм сигурен, за тази двойка, че този мъж има огромен пенис. Никой мъж няма да си хване жена с огромни ръце, защото като ти го хване, не искаш да изгледа като детска пишка. И аз харесвам жени с малки ръце поради тази причина. И мисля, че това просто психологически е така. Хвани го с 2 ръце. Да. Не, аз бях с една, която беше 1,89 м. Да. И това все едно е бъмъж, разбираш. Тя като ми фане, аз нямам никаква пишка, разбираш. Нищо, то се покрива цялото. Аз имам и малки ръце и се е бал майката, поне изглежда голяма в моите ръце. Точно така, трябва да изглежда, да. Така. Дай питам някой въпрос. Питай въпросите от колко си българин. Добре, някакви въпроси. Аз съм откъде, така че очевидно не съм много българин. Летище имате ли? Не, как ще имаме летище, бе? На Истаград. Аз това... Може и да имаме. Може да има някакво олдскул летище. В Кюстендил има някакво летище. Такива олдскулски сигурно има. Добре, значи, щом има и летище... Има такова да кацне хеликоптер, ако трябва. Да. Има ли хеликоптер в България? Не знам. Да. Но ако има, мога да кацне в Кюстендил. Не, в Кърджали. Не знаеш кой подкаст имаш. Пиеш ли бульон? Дали пие бульон? От чашка, като си болен. Не. От пластмасова чашка. Не, между другото, обаче, като бях на 18, на 16, си бях подупчил езика. И то, защото съм... да си панкар. Толкова толкова ти е къл. Ти представяш ли си без език в Кюстендил? Кърджали, брат. Не знам, просто бях странен. Аз сега съм странен, но преди бях... Изглеждах по-нелепо. И си пробих езика и не можех нищо да ям, защото адски боли. И докато зарасне и пих само 3 в 1 и бульончета. Значи С това оцелях и после ми зарасне езика и го махтах обицата. Поне лижаш ли някакви женички така? Не, брат, аз съм примерно на 16, на 18. Какво не може да лижеш на 16? Нямаше къл да лижеш. Нямаше къл. Ти си мислиш, че това се случва само по порнофилмите. Ти имаш гадже, обаче такъв секс, който правите е някакъв щамен. Не е странен, под бейсика, разбираш ли? Да. Това е такъв всички неща, които си гледал по порнофилмите, си мислиш, че това само в порнофилмите се случва. Да. Там хората пикат, не го лижем. Да, разбрахте. Добре, кога си загуби детствеността в Кърджали? Кога хората в Кърджали си губят детствеността? Силно преди мен, обаче аз я загубих на 18 години. Браво, аз на 24, брат. Сериозно, бе? Да, аз търсих любовта. Ти се пребал. Не, аз мислих, че я намерих за това. Аз не намерих. 24. Да, много грозен. Ма чакай малко, ти не си искал? Или не си имал възможност? Исках да имам имах някакви възможности, но не ги... Ама не ти бяха гадже, на мен беше гадже. Да, не ми бяха гадже, примерно викат, ела горе вкъщи да пием кафе. Аз викам, it's 4 in the morning, I'm not gonna drink coffee. Това е на Джордж Костанза бита, това ми се случи на мен. Реално. Coffee? Who drinks coffee at 4 in the morning? She wasn't asking you up for coffee, George. И ми се случвало неоднократно това. Не знам, аз също, особено като си по-млад,
такъв само за секс, ти си толкова неуверен. Да. Аз ми кой ще ме бе мене, всеки такива. Кой ще бе, аз не знам какво да правя, пък като ти е гадже, знаеш, че евентуално ще се върне на другия ден. Ако не стане. Ако нещо се преебеш. И какво като се преебеш? Да, не, сега какво отпана? Какво отпана? Мъж, жена, ще кажа дете, но не. Да отидем на острова на Епстин. Добре, когато си на самолет, ти се качвал на самолет, нали? Излизал си от България. Случвало се, да. Добре, браво, това е хубаво. Още една точка напред към теб. Над 2 пъти под 200. Под 200? Не, просто под 200. Под 200 пъти. Мисля, че си качил на самолет, който се стига само до 200 метра. Да, стига 200 метра, слизаме. За да разбереш къде е горе-долу, колко пъти? 5. Не, защото Хюстендил... Кърджали, брат. Това подкаст към се изтрие. Искам нов подкаст. Ще го едитирам, после ще бие Кърджали. Едитна ска. Извинявай. Ти колко си бой? Ти колко си канадец? Не много. Не пипа звука, сега трябва да го едитваш после. Аз съм такъв. Сега. Аз им чуш, че не съм вкарал през цялото време. Си, там, аз съм Рошев, не съм спал, имам турбички под очите и двамата зрители, които щяха го гледат, не го гледат вече. Разбираш? Ще го гледат. Ще пуснат. Ще нарежеш клип, който AI ще нарежи клип и ще е такова. Кърджи, турци, Дикси Чекия. These are your most viral clips. Какъв е този клип? Да. Какво искаш да кажеш? И Джосикъв, дете, what? Не, защото аз сега си представих, защото под 200 метра, примерно в Кърджали идва някакъв такова. Идват ли циркуси към вас? Да, бе. Циркус ли се казва? Цирк се казва. Как? Close enough, да. Цирк. И примерно имат фалшив самолет, който дига само до 200 и да ви покаже селените как да се качите. The самолет experience. Сега е VR, нали? Слагат между има в парка, има самолет, който е такъв просто сложен като скулптура. Като скулптура? Ама е реален самолет, който не лети. Толкова нищо не можаха да измислят. Не. Ние нямаме летище, един самолет тук да ви еба майката. Снимай се там. Добре, като качаш от самолета. Кацам от самолета. Кацаш. Като самолета каца. Ръкопляскаш ли? Не. Добре, браво. Не, защото много хора ръкопляскат и им е много странно. Ама защо ще ръкопляскат, брат? Защото са щастливи, че са живи, че е станало. Защото в тяхната представа всеки път като кацне, може и да не кацне. Може и да не качне. В моята представа не трябва да пляскаш за нещо, което на някой му е работа. Да. Това му е работа. Ама ти си комик и ти пляскат накрая. Да, ама накрая за усилието. Не знам що. И другите си имат усилие. Да, ама подразбира се, че на края на перформанс пляскаш. Да. Обаче не се подразбира, примерно, ако отидеш на касата и тя ти върне точни пари, да ще и пляскаш. Точно и 35 ми върна. Зависи колко съм пиян и колко е готина сервитьорката. Така, касиерката. Окей, обаче ако пляскаш, значи моята теория, ако пляскаш самолет, нещо това е рутинна работа. Смисъл? Да. Не знам. Те са шофьори на автобуси. Нищо специално. Има резон това да кажеш да ти пляскат накрая. Смисъл, че са би с малко с моите теория, че нали, като излезеш да правиш стендъп и твоята работа, защото ти пляскат накрая. Да. Но ти не ги караш. Аз някой път ги карам. Аз ще ти пляскам повече сега. Инсекюр такъв. Пляскайте, моля ви са. Добре, държиш ли да те пляска? Не, ти вързваш думи. Не, нали, това е премиса. Ти си комик, защото баща ти не ти обръща внимание. Да, не, аз нямам баща. Exactly, my point exactly. Добре, да. Добре, вкъщи. Вкъщи. Имаш ли плик пълен с други пликове? Да. Да. Или имам плик, или имам шкаф само с плик. Цял шкаф? Ми зависи къде е. Какво правиш? Аз имам няколко къщи. Аз имам къща и апартамент. Nice. Нямам апартамент, живея в апартамент в София, но в Кърджали имам къща. Така. И там има шкаф с... значи сте на къщи там още? Ами не, имам къща, която тя ми е наследство от дядо ми. Иначе съм израснал в апартамент. Добре. Обаче апартамента не ми е наследство. Колко етажа? Колко етажа къща? Два етажа къща? Два етажа къща. Ама тя е къща близнак. Какво означава това? Къща близнак означава взимаш си къща и през средата на къща правиш една стена, за да може няколко семейства да живеят в тази къща. Тоест къща изглежда нормално, обаче по средата има стена, която е разделена на две. Като такава къщи за социално слаби. Примерно. Защото преди време, нали, хората са живели по цели семейства. В смисъл, наши са живели, дядо ми, баба ми, после дали чичо ми, чинка ми, в смисъл всички в една къща. От другия край къща, в смисъл 50 семейства, нали, са били супер сполутени, не както сега. Сега не може да си представиш да живееш цялата ти рода. Това ще е лудница. Но тогава е било така. И затова са взели една къща и се разделили на две, защото все пак не е имало пари за две къщи.
Да, окей, cool. И аз съм половината на тази къща. Да, значи да. Обаче, нали, тъй като... Пак е къща. Пак е къща и всъщност цялото семейство е ползва, никой не я смята за моя. Всички такива... сложихме, в смисъл, постоянно правят някакви промени, дето аз не одобрявам. Да. Просто имаме една стая, викам, не ми пипайте стаята. Да. Окей, ползвайте другите стаи, нали, къща са бори за моя, ползвайте каквото искате. Да. Изведнъж влизаме огромна маса. Защо, викам, тази стая ми е студио, не искам нищо да и в нея. Не бе, масата е тук да си слагаме кафето. Това е моята стая, остете ми да имаме една стая. Едно нещо за мен. Остете ми едно нещо за мен. Няма, брат. Тия покрива сменили, вратата сменили. Аз смениха вратата, аз не мога да си влезна в собствената къща, нямам ключ за собствената си къща. Не са те казали. Казали се ми, никой ми е дал ключ. Да. Абе да знаеш, нещо направихме там. Да. Бак ти семейството. До така степен. Не, просто old school вариант. Old school, да. Той ще научи. Никой няма нищо негово. Да. Това е баща ти да се опитва да те доминейтва ли според тебе? Така, не, баща ми му показа къща. Баща ми вече не е жив. Извиняй. Да. Това е друг въпрос, на колко си болен is your dad alive, Jesus. Well, моите съболезнования. Fuck, my bad, man. Няма нищо. Пил си ракия преди обяд? Веднъж. И какво се случи след? Ходихме да катерим, ходихме на някакъв поход в някаква планина, в някаква хижа. Да. И имаше някакъв тип... Тогава ходих се на мацка, това беше най-добрият приятел, да не го познава, беше някакъв гей. Да. Обаче беше такъв алфа-мен гей. Алфа гей? Да, алфа, такъв мъжко момче гей. И беше много такъв доминантен и изкара ракия в 11 часа, докато катерим вика, айде сега по една ракия. И беше твърде доминиращ, всички пихме ракия. Според мен похода е той искал тебе да те покори. Сигурно искал. Малко ракийка да станеш. Сигурно искал, да. Мечтата на всеки мой гей приятел е да... Аз това си мисля. Геовете искат да съблазнят стрейт мъж. Защото си мислят, че стрейт хората са много близко. Да. Са такива, съмняват се. Просто си такъв, ако имам слаб вторник, си такъв, ако не се чувствам добре. Да. Ти така към лесбийките чувстваш ли се? Мисля, че лесбийките са по-гневни хора. Много са гадни. Гадни. В смисъл, имам чувство, че те просто малко имат такова криво. В смисъл, не познавам толкова лесбийки. Мисля, че познавам една със сигурност. Не две. Да. Едната беше cool. Беше така като братле, така печага. Да. Томбой. Да. А другата правеше стендъп. Она ли? Как се казваше? Не, я спомням. Една ниска писателка. Те всички са ниски писателки. Да, тя беше веселка, не беше някаква гадна. Да, но изглеждаше така, ако ви пенис, ще се озлоби към света. Ще се озлоби. Не, те понякога им трябва един от време на време. Макар, че съм забелязал двойките лесбийки, винаги едната, която е по-мъжко изглеждаща, ходи с някаква, която е супер женствена. Да. И тук може да се объркаш и си кажеш, че женствената би ходил с тея. Може да е бисексуална женствената, не е сигурно. Да, не, те много са бисексуални, сигурно, но то, виж какво, трябва да имаш топките, за да прочнеш лесбийка? Да. Мен са ме били лесбийки. Сигурен съм. Ти изглеждаш като човек, който... биха ме били. Да. Бях в един гей бар на 13 в София, на 14, и моя гей приятел мисли, че е би. Че не знам какво си фана. Той си мисли, че е би. Той мисли, че е би, искаше да я чука някаква. И отива да се опитва да си говори. Че тя е би, не че той е би. Не, той мисли, че е би, но той се оказа пълен педал. Той мисли, че тя е би. Това искаш да ми кажеш. А не, че той си мисли, че той е би. Той мисли, че той е би. Той си мисли, че е би. Да. И вижда жена в гей бара. И отива да си я заговаря, излиза гаджето му и ме наби мене. Окей. Общо взето. Защото малко си отворих устата. Разбира се. Не знам, аз не съм бил жена, която не е лесбийка. Да, имам другите български въпроси. Да помисля малко. Какво мислиш за еврото? Какво да мисля за еврото, брат? Какъв е този въпрос? Някакъв човек ми писа, един познат тук ми писа, какво мислиш за влизането в еврозоната? Викам, брат, защо ти проучване ли правиш? Ние влезнахме вече. Какво си... Значи не ти пука, нямаш някакви запазени левове за всеки случай. Не, между другото, намерих си една кутия в къщата с пълно стотинки има фана яд. Не знам дали мога ги обмениш. Може, 100%. Още мога ли? Май трябва да ходиш в Централната банка. Защото такива 25-26 лева, които... Кой ти ги дава? Това води хубаво към следващия ми въпрос. Пазиш ли пари в къщата си кеш, така на скрити места? Пари в къщата, не. Може би в апартамента. И къде е къщата? Локацията се намира. Не, пари в къщата нямам, освен тия стотинки. Тя къща изглежда, между другото, така, която, как ти кажа, не би те съблазнила да влезеш да виж какво има вътре. Да. Защото няма много какво вътре. Ама точно такива къщи има нещо вътре. В тази няма. Освен ако тефтерите ми с шеги някой иска да вземе. Такива хора като вас, такива, сега ще му взем шегите. Общо взето. И после такива само bullet points. Добре, когато отвориш един прозорец и друг прозорец, се създава течение.
Когато отворят два прозореца създава течение, да. Да, или врата, не има течение. Ти вярваш ли в течението, че те разболява? Да, като има вятър, може да се разболееш. Да. И мислиш, значи ти си пак от тази група хора българи, които вярват, че вятъра може да те разболее. Ами не, става просто, ако ти стане студено и си как да кажа, ако не си, не знам, ако ти стане студено, може да се разболееш. Има някакви вируси, които те разболят, евентуално. По въздуха? Не, някакви вируси ти постоянно ли водиш на улица. Нямам представа как работи това. Но ако е студено, мога да настинеш. Това е. Не можеш. Окей, аз настивам понякога. Добре, не, това просто си бил болен. Не, аз защото много българи го вярват, това е много смешно. Нямам представа. Да. Не, просто не е твой тип. Вярваш ли, не е такова, знаеш със сигурност. Don't take my word for that. А горе, каква ти е любимата българска манджа? Сега ти си расъл в турски град, сигурно... Турски град, ама съм ял български манджи. Бил си в Махана. Майка ми е българка все пак. Да. Ясно. Баща ми също. Добре, така го каза. Да. Междуто баба ми знаеше турски много добре. Да. Те са много яки. Много не бабите, турците са много яки. Не, турците са файн, смисъл. Мен много ме кефат. Аз имах турско гадже, беше найс. И аз съм имал турско гадже. И ми готвиха някакви турски манджи. Да, турските манджи. Аз имам такъв бит, ама няма кам сега. Да. Турски чеки също обичах. Турски чеки. Кой не обича? Турски чеки идвам от българки. В Турция просто го наричат чекия. Не знам дали турците знаят, че това кам турски чекия. Добре, мисли си, че всичко е корупция, като всеки българин. Оплакваш ли се много от държавата? Не, мисля, че оплакването е супер грешно. Да. Става просто дори нещо да не е окей, а то супер много неща не са окей. По принцип мозъкът има такава функция да намира кое не е окей, защото нали, той е обучен да оцелява. Тоест винаги нещо няма да е наред. Да. И трябва да вложиш усилия да намериш това, което е наред. Затова ме дразнят хората, които се оплакват и това напоследък, то не е само напоследък, ама отваряш в Фейсбук и всички са възмутени от нещо. Някакво, нали, не ги следваш, ама примерно страница някой е пуснал пост, има 3000 лайка и ти изкача като suggested. Да. Всеки е възмутен от всичко, брат, направо побърква. Това е най-лесно. Намери нещо да те кефи. Нали смисъл, и аз се оплаквам и мрънкам, защото аз съм малка лигова на моменти. Да. Обаче, нали, много по-лесно е. И всички имат мнение. Брат, като станаха тези волейболистите в България, станаха втори в света. Да. Брат, всички супер радост. И ми скочи пост. Всички говорят за волейболистите, че станали света. Но никой не казва за това момче, те спечелил турнир по шах. За копале. Ти и това намери да го изопачиш, да го направиш. Всичко просто, нали? Да, и в смисъл, окей, повече неща са шит, обаче като замислиш, какво е било преди, много по-малко шит е сега. По-малко, да. Просто ние не знаем какво е било преди. Да. Не мога да оценим колко е яко сега. Да. И затова, да. Да, но това беше вид оплакване, за това, че да. Да, аз оплаквам се за това, че хората се оплакват. Да. Но и аз се оплаквам. Аз съм малка лигва. Казваш ли си, много ясно ще се оплакваш за какво? Половината сет е оплакване. Някои хора ме дразнят. Но така кажеш, еби му майката, тази държава за нищо не става. Това става държава. Да, тази държава. Аз много се изкефих, гледах една бабичка как интервюират, защото се подправило това училището в селото им. Май беше Кърджали. Не беше. И питат бабата какво става. И я питат какво мисли за това и тя вика, в тази държава. It's like, how is the country? Как е държавата? Толкова, да, просто държава. Друга не горят. Само България просто. Купуваш ли семки на кацина разходка да си хапаш? Не, между това в Кърджали много често съм виждал. Какво просто? На разходка, да. В смисъл, турците наистина обичат да чоплят семки. Ей, българите, бе. Не знам. Много ги виждам навсякъде как Кърджали, може би, защото няма много българи. Да, забелязваш. Забелязвам, да. Ама в София не съм го забелязал. Да, малко е намалено. Не, ако тиеш парковете, те е по-големи. Ако почна чопля семки, не мога да спра и затова много рядко. Да, имаш адикшн. Обаче майка ми, защото не пуши цигари, според мене. И да, сяда и един пакет семки. Let's go. Пускаме... То сигурно е хубаво за тебе. В смисъл, гориш някакви калории там, нещо правиш. Да, знам, брат. Вярваш ли, че България ще стане велика един ден пак на 3 морета? На 3 морета не, обаче вярвам, че има шанс. Има шанс нещо стане, защото всяка държава има шанс. Нали знаеш, Сингапур е било супер дупка и сега. Да. Някакъв много готин диктатор имаха. Според мен се развиват в две направления държавата. Мисъл, тъпите хора стават по-тъпи, тия духовни, които израстват по-духовно нагоре. Да. Така че са, нали, борбата с двете неща и не е ясно кое ще победи. Да. В
смисъл, може да се затрим тотално, може и да стане рай на земята. Защото България има потенциал, между другото, да бъде рай на земята. Не, то е много готино място. Много готино място и съвсем малко и трябва. Да. Трябва леко пивец. Малко по-хубав лекарства, лекари да разрешат генерално наркотиците да са легални, проституцията да е легална. Тя си е легална почти. Тебе арестували, бил ли си с проститутка? Като за първа жена? Не, първо съм бил с гадже. Първото ми гадже. Не първото ми гадже, с гадже съм бил. Не, с първите ми гадже не съм правил секс, аз съм бил тинейджър. Моите после станаха проститутки. Окей. Това говори за твоя стандарт. Не съм бил с проститутка, между другото, някакси не го чувствам... Да, нали? Как да кажа, става просто, че примерно мен ма кефи това пюритито на жената. Пюритито на жената? Да, в смисъл някаква жена, която не е правила секс с много мъже, би ма кефил повече от някаква, която е правила с много. Да. И следователно проститутка би ми било някакво такова... Да, ти си малко гнослив, принципно. Все едно гнослив, все едно такъв... Значи сега ползваш салфетка, където всички са духали. Всички са свършили вече в тази салфетка. Примерно, да. Си избъсиш газа с туалета хартия, сега някой си е бъсвал газа, вече с нея ти само ще обърна. Някакси е такова... Някакво такова. Не, аз не съм бил... По едно време майка ми се притесняваше, че съм гей или че не мога да си фана гадже, да искаше да ми взима проститутка. Сериозно не? Викам, ще купиме хубава, не е проблем. Викам, стига, бе. Не. Чай, колко време не си имал гадже, че майка си? Много време. Аз много малко гаджета имам. Не знам, защо не ме харесват нещо. Не знам и аз. Само някакви ме използват за секс. Горкия. So sad. So sad. Нали, много използват за секс. Така аз те обичам. Духай ми. Общо заето. Искам ти духа, искам ти свършиш от устата. Аз нека си говорим за поезия. Чукай ме назадна. Не, това се случи сега наскоро. Аз съм Джо, че си имам мисли. Нямаш мисли. Fuck. Fuck that. Едно момиче ми пише, много ми липсва секса, мисля си секса. И аз викам, и се гушкахме и тя вика, аз не си мисля за това. Мисля за това, копале. Мисли как свършвам. Добре, спорил ли си, защото си от Кърджали? Само защото съм от Кърджали този въпрос. Аз съм сигурен, че в графа... Ако от Кърджали случайно гостът е супер силно за този подкаст, но ако случайно от Кърджали този въпрос. В никакъв друг случай не е. Но що си от Кърджали? Какъв е въпрос? Спорил ли си кой град е истинската България? О май гад. Не знам. Дори не ми е хрумвало, че мога да го има. Аз съм чувал за лафа, че от Хасково надолу не е България и аз съм такъв, fuck it, аз съм в Кърджали. Ти си в Кърджали. Никой не ми е пукал, често казвам. Да. Даже ма кефи да съм от малък град, защото някакси имаш една идея повече амбиция, може би, за доказване. Защото примерно най-успешният ми приятел е от село. И той е свръхуспешен. Да. И аз съм такъв, кобеле, ако бях от село, щях да съм много по-успешен. Да, защото ти си надъхан. Да. Аз съм от Кърджали, той е град, нали такова. Да. Ако съм от София, нямам никаква амбиция. Да. Или всъщност Дими има такъв бит. Обаче реално е така. Сено, може би няма към какво се стремиш. Да. Пък като нали, си от малък град си такъв, нали, те те подценяват. Да. Ти си такъв, ще ви покажа колко съм от Кърджали. Да, какво като не мога да говоря на български. Колко не мога да говоря български, да. Колко съм наполовина обрязан. Наполовина обрязан съм от тръгва и така, не, то българ. Хуай. О, Джизус. За шигота. That's good. Кърджали, да, българите са обрязват, ама не цялата кожка, само отгоре. Така, да. Само отгоре, да си ясно, че от Кърджали. Да, fuck. Окей, значи няма истински, защото няма никой да каже някога, че... Даже не знам какво значи това. Какво значи не, примерно, защото всички се събираме в София. Къде не е истинската България? Не, защото навсякъде е истинската България. Ти си говориш, ти си кажеш, София е най-големият град, най-хубавото място да живееш, бла-бла-бла, курове, путки. Съм сигурен за това. Ясно съм. Но, примерно и те после да, не, трябва да отидеш в Мелник. Това е истинската България. Старата българска. Винце да има, жената да си я биеш, всичко да си я вкъщи. Да чукаш сестра си. Не знам ли това го правят българите. Не. Това мисля, че е в Англия. Обаче... Значи мисля, че навсякъде е истинската България. Даже и София е истинската България. Да. Столица на България. Да. Отиш в Ямбол. Аз като съм обикалял всички градове, в смисъл повечето градове в България, почти няма разлика. Да. Има река, има планина, казва се по различен начин. Горе в същия град. Да.
Няма голяма разлика. А има ли някакви специални акценти в Кърджали? Има турски акцент, да. Как се случи той? В смисъл като майна, майна, райня? Не, по-скоро начин на изразяване, не мога да ти го кажа. Това е някакво такова. В смисъл, не всички. В смисъл, има турците си говорят нормален български, не могат да ги различиш. Обаче, нали, аз съм израснал с всякакви хора. Обикновено, нали, приятелите са просто приятели. Вие не са делите, вие израсте заедно, никой не прави впечатление. Не се делите расово. Точно така. Мисля, пак има някакво. Е имало, ама anyway, с приятелите не са делите. Обаче, примерно има хора, които основно си били в турска среда. Да. И после все едно български им е втори език. Обаче очевидно втори. Да. И все едно начинът на изразяване, ти виждаш все едно аз го говоря на английски, как все едно го превежда малко и тогава го казвам. Не ми идва натурално. Да. И го има това, защото някакси много българи прихващат този турски акцент и говорят така все едно са турци. Да. Не знам как да ти го обясня. Това е яко, това е интересно. Обаче, в Кърджали не е лошо това. Смисъл, някакси е kind of cool. Не мога да ти го обясня. Сега не знам как е, защото не съм живял от години там. Само се връщам. Обаче има си такова. Примерно, в Кърджали се говори най-чистия български, без акцент. Често казвам. Добре. Защото няма майна, няма въй, няма меки неща. Да, аз точно има някакви неща, не съм много. Много искам така жена да фана, да чукам някаква с пълен ненормален акцент, някакъв, който да не я разбирам. Така ли? Да. Аз не знам дали. Ако има някакъв дете много силен акцент, не знам дали би ме привлякал. В смисъл има такива деца много... пъхай го! Да, и такива много мек акцент. Да, нещо. Това кефи ли? Това не ма кефи. Надървен съм като диамант. Така ли? Да. Мен ма кефи точно обратно, да е някаква такава, което е супер, как да кажа. Не, за мен гласът е много важен в една жена. И за мен да не говорят, да няма глас. Да говори. Нещо да направим. Трябва да видим като има евент за глухонями и ходим сваляме мацките там. Не, това ще ме побърка, брат. Гласът е супер важен за мен, за една жена. И мога да, ако и чуя гласа и не ме изкефи, мога всичко да ме изкефи, обаче съм такъв, фак. Да. Гласа и краката. Като говориш за истинската България. Истинската България. Кърджали истинската България. За мен истинската България е Северна Гърция и Македония. Alright. Искаш никой не го хареса този подкаст. Да, го дух. Аз не искам даже този епизод да се излъча, май. Що бе? Айде ще го блокна. Да, направи го какъв правят. Само за мембари. Пусни някаква цена и само за мембари. Флаш, какво ще каже? Да. Аз не гледам никой. Преди гледах едно време, нали? Да. Беше супер събитие, някой го интервюрат за най-мизерното нещо. Да. Такъв сайт с 20 души, които го гледат седмично. Той какво е казал за комедията? Сега така вече не мога да гледам никой. Цял подкаст, никой. Аз само гледам това Camptown, защото много обичам. Не знам какво е Camptown, много яко. Трябва да го слушаш. Тебе ще изкефи. Добре. Познаваш и ще видиш. Казваш и не е така. Не знам как казвам него. Не, да, казваш и да е така. Българите какво правиха? Не казваха да или не по един. Да, бе, знам, имаше нещо. Доналд има такъв бит. Дед вика така е да и така е да. Така е не и така е не. Да. Аз не си кимал с глава и такива неща. Не кимал, но не обръщам внимание. Аз горе мисля, че е важна физиономията. Ако си така и така, пак е тогава си на кокаина, ако си така. Не знам, ама ако си усмихнат, ако си намръщен, не знам. А като си ходил на сватба, ходил ли си на сватба? Ходил съм над един път. Над един път? Много, значи си доста българин. Бая българин. Играеш ли хоро без да искаш? Не Караха ли те? Не си успял? Не, сигурно някой ме е карал, аз не съм. Не си успял. Но съм танцувал брейк значи съм бил на няколко сватби. И си танцувал брейк? На 2 съм танцувал. А попитаха ли те или ти просто почна да танцуваш брейк? Не, беше специален жест за младоженца. Аз си пред това да не е било бачелор партито, добре, имаме курви. Не, бачелор парти. Баш на сватбата. Един приятел се ожени на 19, защото приятелката му забременя. Фак. И той беше турчен и при тях, някак. Няма значение. И тогава пък и той даже танцуваше брейк. Да. И с един приятел му бяхме такива. Не сме били кумове. Но нещо като. Не знам какво сме били. Такива, шапър, бесмен. Танцувахме брейк, имаше цигански оркестър с много добри музиканти. Цигански оркестър. Ти си танцувал брейк на цигански оркестър. Да, беше супер. Добре, това по-българско нещо няма според мен. Нищо по-българско. Какво беше най-готиното? Че такъв, викам, защото брейк се танцува на брейк битове. Да. И викам сега тези цигански оркестър, те няма знаят какво са брейк битове. Да. И отивам при барабаниста
Барабанист ли беше на такова люди решава? Май барабанист. Да. И викам, значи един ритъм, нали, почвам да опитвам се да обясня, тук, те такъв си има гледа, обяснявам супер много време. И по-на време се изпускам, викам, брейкбитове. И той, брейкбитове! Идеален беше, разбираш ли? Що да го казах в начало? Перфектен, викам. Колко подценявам човека си ги разбира нещата, аз тук. Да. И беше супер, да, бяхме с костюми. С костюмите си от Бала, защото Бала беше скоро. Това Бала и после сватбата. После сватбата, пияни с такова бира, която е стояла 6 часа преди да дойдем, топла бира, пияни с топла бира, с костюми, цигански оркестър, който брейк-битове, после другия циганин с бас-китарата. Феноменални. Те бяха по-добри от нас. Да. В смисъл бяха перфектни. Само ние ги подценяваме, като тези цигани не разбират. Да. разбират. Не, те са страшни музиканти. Ние сме циганите, разбираш ли? Да. Не, те са много готини музиканти. И сега миналата година бях на сватба един приятел и пак танцувахме. Пак танцуваше. А ти трябва да правиш шоу, брейк и комедия просто. Абе, чувал съм, ама не са... Не са публиките Не са нещо, което мога да ги свързиш. Веднъж бях правил един такъв бит. И реших да пробвам брейк и комедия, направих някакъв бит, направих пънчлайна. И край на пънчлайна ми беше някакво движение, дето се хвърлих и всички просто така гледаха. Of course. Ама, то беше преди 9 години, аз бях такъв, ще пробвам всичко. Да. Защото ли... Ама според мен, аз имам един бит там с бабичката, дето се фърлям накрая. Да. Ама този бит работи с това движение. То е като цяло мизерно движение, ама за комедия е супер. Аз си просто си представям, ти си седиш и се въртиш на главата си. Не мога до тебе. Не мога. От обща култура мога малко, но не мога тия да се въртят дълго. Да. От обща култура. Обща култура да се завъртиш там колкото за комбинация за колкото нещо. за някаква комбинация. Jesus. Това брейка, това е важна част от живота ти. 20 години, 22 ще станат танцуван брейк. Jesus. И това как го откри? Как в Кърджали е имало брейк школа? Едно време брейк беше супер популярен преди 22 години. В цяла България беше популярен. И в Кърджали в дискотеките се танцуваше брейк, обаче беше интересно, че само най-опасните хора танцуваха брейк. Беше супер странно. Такива свръхопасни хора, с които не трябва да си имаш работа, те танцуваха брейк. Сводници, наркопласиори. Не, те са тинейджери, но просто опасни тинейджери, разбираш ли, да. По-така, да. Да, и те танцуваха брейк и т.е. аз съм гледал някакви съвсем на психопати, които танцуват брейк, оттам сме се запалили, не знаехме нищо, без треньор, без самоучител. Да. Нямахме тотално самоуки. Да. Той моят стил затова някакси е някакъв по-странен. То сега е добре, защото минаха 20 години. Да. Ама преди беше супер странен, защото ми липсват базови неща, хората ги учат в зали с треньори. Да. А ти си ходил на някакви кърпички неща, аз ги навънка на нищото. Да, с някакви gang competition. Вие сте били като тези в 50-те бандите в щатите, които танцуваха преди това. Супер тъглайв, брат, да. Супер тъглайв. We're gonna do a dance and then we're gonna fight. Аз си представям как, биехте ли се има ли някакви групировки на брейкери там? Не. Първо ще танцуваме, после ще се биеме бата. Те ще видя на танцфлора. Не. Макар че тези първите, които танцуваха, те опасните хора, те се биеха много. Те бяха много опасни. Това е много смешно. Не, че сме много готини. Ние само танцуваме брейк, не се бием. Да. Ние сме като тия... нали има отровни змии, има такива змии, дето имитират отровните змии. Само такова визуално, за да са опасни. И ние сме такива, ние имитираме отровните змии. Само танцуваме брейк, без да има отрова. Ти си възнал в брейка просто да станеш мъж, не? Това ти е било твоето... Не, аз търсех нещо, брат. Търсех нещо, което да правя, защото бях такъв, като бях дете и съм такъв, окей, и има хора, примерно с пари, ти ги виждаш, те с някаките дрехи. Всички сме лапата, деца сме, ма някакви с пари, те имат пари. Той има еди какво си. Ти си нямаш нищо. Трябва ти нещо, което да те направи някой. Да. Трябва ти нещо, което да хванеш, да кажеш, това е нещо готино, нещо, което говори за себе си. Да. Нещо, което говори, защото ти все нямаш самоличност. Да. И пробвах някакви неща и брейка. То не стана и така. Да. В смисъл, аз го случах, влачах го. Аз бях супер некадърен. В смисъл, от 15 човека бях 14-тия по талант. А той другия, който беше с Даун синдром. Да, нещо такова. От много въртане. Той беше това се ожени на 19. Той сега как е? Разведен, весел, деца? Да, хубав? Две деца, не е весел. Не е весел. Не е весел, той трябваше да се разведе, който се ожени. Да. Не знам сега дали е разведен, ама... Дано има любовница. Окей. Ще спестя всичко, което знам. Още 10-15 минути, бе. Добре, ще оживеем ли? Аз съм окей, аз съм 6 часа, аз съм on fire. Искам да знаеш всичко за мен, за целият кърджийски живот. Никой няма го гледа това, аз за това съм kind of окей. Fuck yeah. Просто си мисля тъпия
софтуер AI, каква глупост ще нарежи, което си мисля, че е интересно. И това ще ме дразни, защото ще ми пратиш някакъв рил след няколко дни и съм такъв. Даже няма те питат. Джордж, не го пускай това, моля се. Ще пускам най-тъпите неща. Най-тъпите неща са това, да. Всичко извън контекста, дето не е смешно, дето е просто такова едно... се чуеш какво иска да каже някой. Да. И с някакъв long silence, някакъв такова. Това точно ще е клипчето. Това е клипчето тук. Това е клипчето. Искам клипчето да е как нищо не се случва. Кърджили, Турция, Кюстендил. Аз съм обрязан до някъде. Аз съм обрязан до някъде, добре. Добре, гюзлемета имате ли там? Какво беше гюзлемета? Гюзлемет като баница, ама... Смисъл, май не съм срещал. Сигурно има, брат, в някакви ресторанти. Гюзлеменце. Срещал съм, а не мога ти кажа дали е в Кърджили. Не мога. Културата е толкова сплетена там, че не обръщаш внимание на някакви неща. Това е като Ню Йорка на България. Всичките култури там се смесват. Не става въпрос, ако отидеш някъде, примерно ако отидеш в китайски ресторант, ти прави впечатление, че е китайско. Обаче ако израснеш някъде, където китайски е част от всички ресторанти, не ти прави впечатление дали е китайско. Не знам как да го обясня. Но в Кърджали е така. Все едно не ми прави впечатление. Турска кухня или не турска кухня. То всичко е османска кухня, като погледнеш общо. Брат, не знам, балканската кухня е много еднаква. И не е много готина. Много е basic. Мен ме кефим, ние това харесваме. Аз харесвам basic неща. Какво си готвиш у вас? Много basic неща. Аз съм фен на точно на най-basic нещата и точно не харесвам и според мен не е полезно, се смесват супер много вкусове в едно. Така че примерно аз мога да ям и често ям за обяд. Просто 3 варени яйца. Даже just 3 варени яйца, без някой път и без сол, без нищо. Някой път съм пил 3 варени яйца с маслини. Някой път само това. С маслини? С маслини. The fuck? Защото са солени. Окей. Някой път съм пил 3 варени яйца с сирене. Някой път вече мога да направя салата, сложа зехтин, нещо друго. По-малко такова. Но много често 3 варени яйца. Авокадо си правя на такова. На паста с зехтини. И лимон си го мажа. Много българско, Да, точно, баба ми както ме учил. Бабата както е яла авокадовчета. Какво ме пита, какво си готвили? Да. Не, ти отговори, много basic неща, да. Яко. От време на ден си правя нещо фенси. Фенси за мен е нещо, което 4 часа го правя, го ям за 6 минути. Което не, Jesus. Сега, българите са много суеверен народ. Да. Ти кои суеверия вярваш? Така, много интересно. Мисля, че на някакви такова, на някакви етапи, все едно, според мен, ти си създаваш и суеверията и законите на света. И все едно, примерно, като ти ми е черна котка път, нали е лош късмет. Обаче аз реших, че за мен ще е добър късмет. И това е. И смисъл, като ми е черна котка, пак е кайна в суеверие, но не искам да влизам в филма. В негативен филм. В негативния филм, че е лош късмет. Обаче това, което ми се е случило, брат, някой път, ако се щупи огледало и съм с някаква мацка, късаме след това много скоро. И веднъж даже ми се щупи един телефон, ми се начупи дисплея, точно ми звънеше една мацка. Дейтвахме и бях така, това не е добре. И дигна, и веднага, това беше последния ни разговор. И веднъж с последната ми приятелка точно ще живеем заедно, събираме и багажа и аз чупя огледалото и бях така, фак, и се разделихме скоро след това. Jesus Christ. Така че имаш някакви суеверия. Все едно не са суеверия, но ако има нещо, което е знак, и ако аз си карам филма, някой път мога да не си вкарам филма. Ако си вкарам филма, вероятно ще е такова. Много смешно някой, ако го знае това, сега всички просто като вият с гаджа ще чупят огледало около това. Ако те си чупят, това се е за тях. Ако аз го щупя. Ако някой ти метне огледал. Да знам. Това ще съвсем ново суеверие. Ако някой метне огледал, да знаеш, че не е добре. Ако хвана въздуха, значи ново гадже. Ново гадже. Това е яко, Няма представа. Jesus Christ. Не знам доколко. Сигурно има някакви суеверия. Сега не мога да се сетя. Не мога да се сетиш. Това фърляш сол, като се скараш някой. Не, това не съм учил. Не, някакво фърляш сол. Под стълба да ходиш 7 години лош късмет. Не. Не съм го чувал. Да си последният човек на вагона на това Не, даже не искам да ги чувам. Не, на оргията, като си последния. Окей. На какво е това?
Последния на оргията такъв. Ще си първи на студата. Да, не знам. Да, ще е такъв пълен кръг. Всички вече са свършили вътре. Фак, 10 минути закъснях и то. Fuck, I'm going home. Fuck, man, влак се забави. Последният човек на оргията. И си бички е въгъл му такъв ядосен. I got Никой ме here. изчака, I got here late. Закъснях. Последният човек на оргията. Оргията също звучи като много гнусно нещо. Да, аз не бих правил такива неща. Не. Бих гледал. Аз бях на секс олимпиада и гледах някакви Какво такива значи неща. секс олимпиада, брат? Трябваше да ходя на Някакви... Си някакви... по-интересният гост от мен, Какво значи секс олимпиада? Имах курс в университета, беше Естествено, това звучи като курс. секс и джендър в синема. И ние бяхме в Монтреал и трябваше да... Там е много такъв первезен град. Така. И имаше секс с някакви олимпиади и ходихме, гледахме една оргия, кой ще свърши по-бързо, по-надалече. Го гледахме, имаше една линейка на улицата. Това е толкова гнусно. Що да, какво? Да, Какво получаваш? Медал ли получаваш? имаш... Купа ли имаш такова? Имаше купа, да трябваше да свършиш с нея после. Кой може да напълни купата пръв? И си го качваш в Фейсбук. Guys. I'm the cum dumpster. The cum dumpster. Поправил ли си нещо с тиксо с гордост, освен статуите ти там? Статуите ти. Архитектурата да ти правиш. Архитектура. Скулпторите. Да, не мога да измисля думата. Брат, просто супер много неща с тиксо. Аз супер много се кефя да правя неща с ръцете си. Да. Много обичам да рисувам. Не знам доколко се получавам, въобще ме интересува. Трябва да видим някоя картина. Ето къде е. Мога да ти покажа, ама да. Обичам да рисувам. По време на пандемията бях затворен в тази къща, защото никъде не се изглеждаше. Аз се върнах в Кърджали. Да. И направих 100 000 неща, направих маси, столове, а те са такива някакви тотално не знам дизайна и как работи и какво трябва да се прави, така че някои не са такива, могат да се ползват, ама изглеждат супер, брат. Да. И си играх, има някакви инструменти, рязах, учих се да ползвам инструменти, супер много неща съм правил и с тиксо, и с най-малките неща. Любимото ми нещо е да влезна, бях направил стара като работилница. Ага, да. И влизам и съм такъв, окей, днес какво правим? Така че тиксо и всякакви, колкото няма нещо да е малък материал, не мога да направиш нещо от него. С молифи и лист хартия мога да направя нещо. Да. Така че супер. И всички са гордея. Почти всички са криви, не стават за нищо. Не ме интересува. Това е твоя стил. Добре, това е моят стил, да. Дай ви имаме един последен въпрос. Ти вярваш ли, че ти можеш да си шеф на България, да си лидер на България и да бутнеш България на по-добро място? Да си хубав лидер на България. Много интересно. Не използва президент, използва шеф. Да, шеф. Това е супер българско. Забравих думата. Супер българско. Значи, ти си българин, разбираш? Това е цялата българска психология. Не да си президент. Шеф! Само да не кажа началник. Началник на България. Да си. Или не кажа тарикат на България. Тарикат, да. Вчера някой ме нарече юнак. Юнак. За пръв път някой ме наричал юнак, беше вчера. Да, вярваш ли, че ти мога да си добър диктатор, шеф? Диктатор. Печен такъв, да бутнеш държава. Можеш да справиш по-добре от Бойко? Не вярвам. Вярвам, че... Тук ще трябва да стана сериозен. Или как да го обясня? Не, със сигурност нямам никакви амбиции да съм лидер на България. Абсолютно. Това е супер. На Америка по-скоро. На нищо. Обаче, не на нищо, обаче смятам, че е такова. Примерно, знаеш ли Теодосий и Теодосиев? Този физика. Не. Теодосиев. Той е супер легендарен. Той е такъв, мисля, от Казанлък и обучава деца на физика и те печелят награди. После, смисъл, изкътват китайците. И то, примерно, една паралелка взимал ние китайци са там колко милиарда. Да. И после неговите деца, такива ученици, после стават супер напред в живота, работят в НАСА и в някакви такива неща. Някакъв свръх е. Да. И ни трябва такива някакви стълбове на точно някой, който облъчва по такъв начин и създава такива лидери и такива мощни хора. Аз не вярвам, че мога да съм на България, но вярвам, че мога да имам някакво нещо, което да облъчвам. Смисъл, това нещо, аз го мога, или аз мога да науча някой, каквото и да е то. Да. Сега мога да допринеса, както и всеки човек. Не мисля, че съм само аз. Не мисля, че... Но просто вярвам, че мога да се създадат супер много такива. Защото, примерно, майка ми е учителка. И майка ми има такъв импакт, където и да е работила, че направо не мога да си представиш, брат. Тя отива в някакво село да замества. И замества 3 месеца, примерно. Да.
такова впечатление прави тия деца. 3 години по-късно тия деца с целия клас и праща картички колко я обичат, колко изкефят цветя, разбираш, до такава степен. Да смятам, че аз и не само аз, и повечето хора, много хора могат да имат такова въздействие и това ще дигне нещата нагоре. Защото цялата психология е сгрешена, да има един, който да е шеф, че ти стихиш, той ще оправи нещата. Няма как. Трябва такова и всички заедно, защото смятам, че трябва да се изграждат личности и аз съм за това да се изграждат личности, първо аз трябва да се изградя като личност, но това, което съм изградил, мога някой по-голям тапак да го обуча. Е такъв като тебе. Ти вселени от Канада. Идва тук, колко си българин, право ли си отговор. Какви с тия въпроси? Каниш човек тук интелектуалец. Човек на изкуството. Години посветил на творчество. Години в медитация, в търсене на себе си. Изведнъж селски въпроси. Яо ли си мусака? За какво идваме тук? Гледай му стола. Вижте на какъв стол стоя аз. Той държеше да е най-комунистическия стол. На това идвам. Без пари съм дошъл. Тук бира съм взел. Съм взел за него. Да има да е пиян, да е по-добър воен. Ето, гледай какво става просто. Медали от сръбско освободителна, не знам каква война. Не знам каква е тази война. Аз мислих, че ще кажа, ако аз съм диктатор в България, ще накарам всички да правят брейк-дансове. Не, примерно. Ако въпросът е, ще ставам сериозно, защото това ми е много важно. Това е много готино, да. Това ти си първият човек с actual message тук от няколкото епизода, където сме снимали. Аз имам някои неща, които ме захапват на сериозната вълна и едно от нещата ми е това, че точно трябва да се изграждат личности. Защото цялата ни психология е сгрешена, като нали, той ще оправи държавата, тази цялата психология развалиха тази държава. Едно, ти трябва да си факен личност. То не е лесно, никой не е така личност, ама ти трябва да си сам шеф на себе си, оттам какъв импакт мога да направиш. Майка ми прави импакт в циганското училище в Кърджали, брат. Извинявай много. Тя има импакт. Тя правим някакви такива хореографии на децата. Никой не ги гледа. Тя се кефи супер. Разбираш? То друг вид училище има ли там? Това ми е много важно, защото за мен образованието е много важно. Ама не е класическото там образование, където сме учили глупости. That's pretty good. I like that. That's a good answer. Не, хубав отговор. Това държа. Това ми е много важно. Това изцяло не е смешно, обаче е супер важно. Но нека завършим смешно. Не, това беше. Не, завършваме с... Но въпросът е, ако ти си диктатор, какво ще направиш, е друг въпрос. Добре, кажи. Защото въпросът е, нали, би ли искал да си шеф на България? Който е олигофренски въпрос, но какво да очаквам от такъв човек? Аз не знам дали съм вкарал. Така че шеф на България е тотално предсакана позиция. Несъществуваща. Шеф на света. Но ако ти си диктатор, какво би направил? Би ходил с бронирани неща. Аз съм факен диктатор. Живота не е сейф тогава. Какво бих направил, ако съм диктатор? Аз съм диктатор и съм такъв, какво да кажа, това става. Ако създам правило, директно утре влиза в сила. Какви са ти първите 3 правила, които даваш, като ти си диктатор? Не носи сандали с чорапи, нещо. Не плюй дъвка на улицата. Учи и стани човек. Това е другото това. Това ще твоето. Искам най-народните хора, мусака за всяка трапеза. Как ми се дояде мусака сега? Мусаката не е толкова. Сега ще ходим да я дадем. Това е всичко от нашото шоу днеска. Това шоу ли беше? Give it up for Flash. Everybody clap. Нашия продуцент клапва там отзад. Има продуцент? Имаме продуцент там. That guy. Да, Коси от Столипиново. Ти имаш ли да плъгваш някакво шоу по-надалече, защото този епизод е другата седмица? Друга седмица? Го пускам. На зрителя, който остана до края. Аз не мисля, че в момента някой още гледа. Нищо ще го изража. Обаче може да е изрязано на Reels. Въпросът е, защо стана? Нямам представа. Моята теория е, че никой не го гледа, никой няма да стигне до тук. Дори да е на Reels. Да бе, на Reels пускам само това. Представи си, че е на Reels. Да. И пак до тук няма стига. Тоест сме 3 секунди допреди това, как го казвам. Никой няма стигне тук. Моята теория е, че никой не гледа нищо. Никой не гледа нищо и никой не му пука. Ние просто си говорим, за да убиваме време. Знаете ли каква техника има тук? Има супер много техника. Освен зад нас има комунизъм яко. Кой се интересува от това? Кой ще наслуша нас това? Кои сме ние? Какво значение има? Къде сме? Какво те слушат реално известни хора? Какво е? What is the meaning of life? Подкаста на някой вече има такъв коментар отдолу, дет не се изгледа нищо. Да.
Това сме ние сме тук стоим и евентуално има 12 вюта и ако цъкнеш... Ще ти купат билетчето, бе. Елате ми на шоу. Аз съм човека, който прави шоу. Той прави шоута, ще му линкваме нещата там, ще е му. Ние сме много хора, тук цяла операция. Да, екипа ще линкне... Сервитьорките. HR-а. Да. Какво друго? Маркетинга. Творческия директор. Едиторите. Те са много едитори. Много едитори. Едиторите. Оператор първа камера, втора камера. Звукар. Предсно имам за 3 камери, но не го направих. Естествено 3 камери. Ти представяш 3 камери. Нека се обесим още с 3 камери. Кой му нужда да го гледа това? Кой още гледа? Защо сте тук? Това е въпроса. Дали някой ще дойде на шоу, защото ще е гледал този подкаст? Никой няма да дойде на шоу. Ако ще дойде на шоу, ще дойде на шоу anyway. Кой би дошъл на шоу и защо би дошъл на шоу от този подкаст? От тъпите въпроси на Джордж, ако си шеф на България. Какво значи шеф на България? Какъв интелект трябва да притежаваш, за да задаш въпрос шеф на България? Така се казва епизода. Въпрос сега... да, подкаст е с шефа на България. Сега ще е изрязано гадно. Ай ще го изрежи гадно. Ще кажа флаша, шефа на България. Ето какво мисля каже. В Кърджали са турци, ние сме обрязани. Това е. Окей, факт. Гледайте това. Снимаш още. Гледайте го, защото изобщо не е важно. А вие харесвате неща, които не са важни. Най-неважните неща са тук. Джордж зададе най-тъпите въпроси, аз отговорих по най-смутания начин. Това, което всичко казахме, няма никакво значение. Първите 15 минути дори не си ги спомням. А нататък нямат значение. Така че, ако наистина искате, нямате какво да правите, гледайте в стената. Това е истината. With a message from